Да продължаваме оттам. Обобщаваме отново четирите особености на фотоелектричния ефект или накратко казано фотоефект. Едната особеност, че фотоефектът става мигновено, без никакво забавяне и без никакво засилване или отслабване, т.е. не започва плавно, ми започва рязко. Следващото, второто нещо, че съществува така наречената червена граница, т.е. една минимална честота или съответно максимална дължина на вълната, напомням, двете са обратно пропорционални, при която след това вече не може да става никакъв фотоефект. Тоест, с жълта светлина става, с червена не. А с червената, ако ще допуснете много силна енергия, много силен интензитет, не става. Но с жълтата става дори при минимални интензитети. Като сега да ви отворя една скоба, аз казах червено и жълто, давам го просто като пример. Има някои вещества, които червената граница е чак при виолетовите цветове, даже може да е извън видимата област, може да е ултравиолетово някъде. Може с видима светлина да не става никакъв фотоефект, ако ще да пуснете най-мощния прожектор на света, а пък с ултравиолетова да стане и с най-ефтиното слабичко диодче, което свети УВ, или най-слабия УВ диод, който може да се сетите, с най-слабата батерика и да стане. Тоест, изглежда зависи много изцяло от честотата, въобще не зависи от интензитета това нещо, дали ще има фотоефект и дали няма да има. Така, третото нещо, броя на електроните зависи от интензитета на светлината, а не от честотата. Тоест, колкото по-силна светлина, толкова по-голям брой електрони се отделят. Все тая дали светлината е виолетова, червена или като иде, стига да има фотоефект, разбира се, се отделят повече електрони, ако има по-голям интензитет. Ако интензитет е същия, нищо не се променя. И четвъртото нещо, кинетичната енергия или скоростта на електроните, с която се отделят електроните при фотоефекта, зависи от честотата, а не от интензитета. Т.е. не зависи от силата на светлината, а зависи от нейния цвят, от нейната честота. Може да кажете и дължина на вълната, няма проблем. Просто трябва да спазите обратната пропорционалност. Така, това са четирите особености. Защо са важни те? Ами защото до тогава, там до средата на 18 век, извиняйте, не съм много сигурен, трябва да проверя винаги историята ми куца, но пиши го в учебника. Може и вие да проучите как се случили точно подред исторически нещата. Но важното е, че до тогава хората са мислили, че светлината е само единствено електромагнитна вълна и тя изцяло се подчинява на вълновата теория. А според вълновата теория и четирите неща са грешни. Защо е малко трудно да се каже, но по-скоро са необясними и сега ще се опитаме да ви покажа как не може да се обясни с вълновата теория. Едното нещо, че фотоефектът става мигновено. Ако електроните се отделяха заради това, че някаква вълна ги разклаща и ги разбутва, би трябвало това да не става мигновено. Трябва да се изиска някакво поне минимално време да се разклати този електрон и най-накрая да се откачи. Нали? Тоест трябва му някаква енергия да се натрупа, някакво време да се натрупа тази енергия, за да може да се отдели. Тоест, първото нещо създава проблеми. Второто нещо, втората особеност, червената граница. Ами това също е най-очевидното. Как така не може? Ми добре. Какво като има някои цветове като червено, примерно при които или инфрачервено, при които не става фотоефект? Стига да пуснем достатъчно мощно, силна светлина с много голям интензитет, все ще стане. Сега, ако беше вълна, която просто да разклаща, може да е бавна вълна, няма проблем, стига да бъде достатъчно силна, за достатъчно голяма енергия, също успее да ги откачи тия електрони някакси. Да, обаче опитите показват, че не става. Тоест, втори проблем с вълновата теория за светлината. Третото нещо, броя на електроните зависи от интензитета на светлината. Да, това до някъде изглежда добре. Да, по-голям интензитет, повече електрони се отделят, нормално. Но защо не зависи от честотата? Това някакси вече не се връзва. Когато имате по-голяма честота, по-силно клатене, все по-лесно могат да се отделят тия електрони, нали, заради по-бързото клатене. Освен това, ако беше изцяло вълнов този процес, те електроните може би щяха да имат някаква резонансна частота, на която да се отделят много по-лесно, отколкото на другите. Нали, знаете, говорили сме за резонанс, като съвпадне честотата на клатене на самите електрони и да съвпадне с външната, би трябвало това лесно да става,
но не наблюдаваме такива резонансни ефекти. Така че и това изглежда някакъв проблем. И последното нещо, че кинетичната енергия или съответно скоростта, с която излитат електроните, зависи от частотата, а не от интензитета. Е, това пък е също много неясно защо и много прилича на втория аргумент за червената граница. Ами, ако интензитета е достатъчно силен, много ясно, че при по-силен интензитет, при по-силно клатене, електроните по-лесно ще изхвърчат. Все едно, ако биете някакво дърво, някаква круша там с тоягата, като я биете по-силно, ябълките там, крушите ще падат по-бързо към земята, с по-голяма скорост ще ги изстрелвате от дървото. Да, би трябвало да бъде така, но върната теория тук отново куца. И всъщност тия четири особености на фотоефекта са довели до развитието на квантовата физика. Първо хората са установили, че светлината изглежда не е просто вълна, ами изградена от някакви частици, съставена по-скоро от някакви частици, и че има и такава природа на нещо направено от частици. След това се установили хората също, че много неща в природата, не само светлината, не само даже електромагнитните вълни, изглежда не са непрекъснати. Изглежда те са съставени от някакви малки парченца и възможните неща, които трябва да правят, не са безкрайно много, ами са само няколко избора, ляво-дясно, горе-долу, или може да се направи движението само на стъпки, енергията, която могат да имат, може да бъде само на стъпки, а не непрекъснато на произволни стойности. И това е довело до развитието на квантовата физика. Думата квант означава стъпка. Но за това ще говорим следващия път, когато говорим за фотони, за обяснението на фотоефекта. Просто ви давам преднина да се сетите за какво всъщност последва след това. Така че да, преговорете фотоефекта, изглежда трудно, но всъщност не е. Ако следвате логиката да си представяте точно примерно това, че се отделят 100 електрона при една светлина и да речем от тях 10%, т.е. 10 успяват да достигнат и сами до другия полюс. После да си представите, че когато им пуснем положително напрежение, им помагаме и все по-голяма част от тях успява да достигнат до другия полюс, т.е. правят по-голям и по-голям ток. Накрая помагаме на всичките, стигаме до тока на насищане и дори да увеличаваме напрежението, по-голям ток не може да се появи. Просто защото на всички електрони им помогнато вече. После да си представите в обратна посока, че като се пусне напрежение в обратна посока, пречим на електроните и все по-трудно ще бъде дори на най-бързите от тях да спрат, да достигнат до другия край, т.е. да направят ток. И накрая при някакво спирачно напрежение, т.е. напрежение в обратна посока с определена стойност, толкова много ще пречи на електроните, че всички ще спрат и няма да тече никакъв ток. После да си представите друго, че като стане като смените интензитета на светлината, всъщност електроните, които се избиват, стават повече на брой. Т.е. интензитета кара повече електрони да се отделят. И вместо да са били 100, са станали 200. И затова и фототока, 20%, 10% от него, примерно вече са 20 електрона, а не 10. Затова фототока нулевия е по-голям, отколкото в първия случай. Тока на насищане също бъде по-голям, защото ще станат 200 електрона, ще текат там, а не 100. Спирачното напрежение обаче е същото, защото електроните се отделят със същата скорост, нямат никаква промяна в енергията си, просто броя е повече. Нещо от сорта на това, да правите състезание с 100 траванта, няма да стане по-бързо, отколкото ако бяха само 2 траванта. Ще променят нещата, ако добавите в играта и някой ламборджини, което има по-голяма енергия. Това става, когато пуснете светлина с по-голяма частота или по-малка дължина на вълната, по-виолетова светлина. Тя носи повече енергия и отделя електроните с по-голяма енергия, с по-голяма начална скорост ги отделя. И заради това тогава не променяме броя на електроните, но просто променяме силата, скоростта, енергията, с която те изхвърчат, и заради това спирачното напрежение е по-трудно. И всъщност съвсем накратко ще ви кажа какво ще случи следващия път, че фотоните показват точно това. Голям интензитет означава по-голям брой фотони, по-голям брой електрони се отделят. А пък голяма частота означава същия брой фотони, но просто фотоните имат по-голяма енергия и заради това избиват електрони с по-голяма енергия. И да, понеже това са фотони, те си взаимодействат един с друг, само с един фотон действа само на един електрон. Това е краткото обяснение, следващия път ще го разкажа по-подробно, за да нямате никакви проблеми с
тази иначе сложна част от физиката. Добре, ако имате някакви въпроси, ми ги задавайте, разбира се. Тук съм. И прегледайте в описанието на видеото линковете. И още взето това е за днес. Пожелавам ви приятен ден или там вечер, каквото когато го гледате, както прецелите. Бъдете здрави! Чао, чао!